Да. А знаем ли, аз малко изпреварвам събития, ние ще се върнем назад до разпада на Стария велик България. Знаем ли за поддържане на някаква кореспонденция между братята във времето? Не, и не за е ли съжаление, не. Може би нямаме, Значи, може би вижте сега, значи има две твърдоустановени български държави, Волжка и Дунавска. Да. За съжаление, аз лично нямам никаква информация за това те двете да са имали някакви контакти. Въобще. Защото стават веднага част от други големи цивилизации. Дунавска България става част от византийското икумене, става християнска държава, славянизира се езиково, без съмнение. Знам сега, че тук някой от слушатели ще кажа, че славяните са измислени от Петър Първи. Да, но се извинявам, нали, да е жив и здрав. Нека да чета внимателно. А може ли така отваряте темата, веднъж да го каже някой в това студио, който Петър е много Първи е започнал да използва тази тема за славата на Руската империя, нали, но славяните са етнолингвистична група, ясно документирана в средновековието. Няма спор, нали? Аз не знам, къде е този спор? Те хората не знам. Нали сега не трябва да сме славяни, не трябва да сме славяноязични, не е удобно, трябва да сме... 30-те години сме го играли, нали? На 20 век. Да. Няма как езика ни е абсолютно славянски, с граматика особена. Няма съмнение. Ма тя се е развила късно, от 13 век насам. Защото имаме един куп такива архаизми в езика ни, които показват наличието на падежи. Включително нарече като надолу, нагоре, нощес, днес. Нали? Аз надявам с общо усилие да успеем да победим тия значи, политическата конюнктура не трябва да влияе на тия неща. Аз съм твърдо против това. Сега някой, че не харесва Путин, не значи... Хубаво, окей, никой не го харесва, защото наистина направим ужасни неща, но това не може да ни кара да обърнем историята от 5 век насам с стара нагоре. Абсолютно. Защото е смешно. Благодаря, че го казвате това. Да. Казвам го абсолютно без никакво притеснение. Затова много не ме канят. Да не забравяме. Тук сте добре дошли. Да, благодаря за което. Но